да чуете в полет на трудопите. Всяка събота от 14.10 с мен Божидар Чулаков. Плачи, горо, плачи, вама да поплачем. Полет на трудопите. Всяка събота от 14.10 на вълните на Радио Кърджали. Галактика музика, 3 часа хитове избрани от мен, Old School DJ Argo. Всяка сряда и събота след новините в 9 вечерта по Радио Кърджали. Радио Кърджали, 90 мегахерца. На 8 септември, четвъртък, в ефира на Радио Кърджали започва безплатният предизборен диспут с участието на представители на регистрираните политически партии, коалиции и инициативни комитети за предсрочните парламентарни избори на 2 октомври. Темата е развитието на източните Родопи през погледа на политическите сили, инфлация, високи цени на стоки и горива, политика на доходите, мерки и подпомагане с оглед на очакванията за тежка зима. Виждания на кандидатите за народни представители за решение на кризите, личните им ангажименти към региона, ако бъдат избрани. Освен на частота 90 МГц, дебатът може да бъде проследен и онлайн на страницата на Радио Кърджали във Фейсбук. 8 политически сили заявиха участие в днешния предизборен диспут на Радио Кърджали.
Това са Албена Белянова, водач на листата в Кърджали на политическа партия Изправи се България. Пламен Пасков, водач на листата в Хасково на коалиция Справедлива България, заяви своето участие, но не успя да присъства. Георги Чепишев, втори в листата в Кърджали на политическа партия Продължаваме промяната, също тази сутрин отмени своето участие. Атанас Панчев, водач на листата в Кърджали на политическа партия Русофили за възраждане на отечеството. Георги Георгиев, водач на листата в Кърджали и тази в Хасково на политическа партия Възраждане. Георги Неделчев, председател на политическа партия Български съюз за директна демокрация. Стоян Рабаджиев, втори в листата в Кърджали на политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица. Александър Суев, водач на листата в Кърджали на политическа партия Български национален съюз Нова демокрация. Водещ на диспута съм аз, Иляна Типова. Добро утро на всички! Представих ви по реда, по който ще участвате в диспута, а този ред е регламентиран с решение номер 1351 на Централната избирателна комисия от 31 август тази година. Според правилата за провеждане на предизборните диспути на Българското национално радио, ако участниците са до 7 души, всички заедно участват в диспута и той ще продължи 2 часа без прекъсване. Всеки от участниците ще има общо време 12 минути за отговор на въпросите. Времето ще се засича с хронометър. Да започваме, дами и господа. Започвам с първия въпрос. Знаете ли кои са най-големите проблеми на Кърджали? Госпожо Белянова, към вас първо. Аз като една единствената дама тук съм привилегирована и да съм първа. Големите проблеми на Кърджали са големите проблеми на всички региони в страната, на цяла България, на всеки един от нас, на всеки един български гражданин. Това, което вие сте го поставили като тема на днешната дискусия, това са и проблемите. Високите цени, инфлацията, доходите, страха на хората от това, което ни чака следващите месеци, независимо дали то е оправдан или не, защото наистина това, което непрекъснато се чува, като че ли хората умишлено са плашени и това по някакъв начин ни спира и трябва да се даде много повече надежда, отколкото страх от тук насетне. Благодаря ви. Продължаваме нататък. Господин Атанас Панчев, вашият отговор. Добър ден. Радвам се, че съм в Радио Кърджали. Беше хубаво преди това да ни представите кой какъв е. Нали? То е ясно, че сме от политически партии, но е хубаво вашите слушатели да знаят кой с какво се занимава, освен че участваме в листите на политическите партии. Проблемите на Кърджали и на източните Родопи са идентични с проблемите, които са в цялата страна. Проблема е по-скоро социален, високите цени, безработицата. Знаете, че в момента България е в енергийна криза. Има много съществени проблеми, свързани с безработицата в региона. Така че ние от Русофили за възраждане на отечеството ще се стремим да подобриме качеството на живот на гражданите на област Кърджали, както и да вдигнем техния стандарт на живот. Благодаря ви. Продължаваме нататък с Георги Георгиев. Вашият отговор на въпроса, ако е необходимо да го... Вижте, ние от Възраждане смятаме, че освен проблемите, които имаме в цялата страна и които стоят пред всички граждани в страната, смятаме, че област Кърджали има специални проблеми, както област Видин, както някои региони, някои общини в област Хасково, област Ямбол. Към тези региони трябва да се предприема специална държавна политика. Трябва да се води политика, която да се подпомага и развива тези региони. Не само инфраструктурата. Под инфраструктура имам предвид, нали, пътища, ВК мрежа, електромрежа. Не само. Трябва да се направи такава политика
да се привлекат младите хора, да се развият определени стопански дейности, да се видят характеристиките на региони, какви полезни изкопаеми могат да добива държавата, какви предприятия могат да бъдат построени, за да могат да се привлекат млади хора, хора, които да създадат семейства, да останат в Кърджали. Защото специално нали говоря за област Кърджали в момента, но както казах и за другите региони в страната, които трябва да се обърнат специално внимание. Защото в противен случай виждаме, че се обезлюдяват тези региони и не само. Държавата ни умира с 100 000 човека на година. Ние трябва да предприемем наистина специални мерки. По този начин можем само да спреме това загиване на нашата родина и на тези области специално. Благодаря. Благодаря. Господин Георги Неделчев. Аз се радвам, че имам тази възможност днес да съм с вас в една от най-ценните и важни области на България. Това са Родопите. Радвам се, че ще можем да говорим за източните Родопи, които рядко попадат в фокуса на вниманието на хората. Ние казваме, че на тези избори хората ще могат да гласуват и за добро, не само за малко или голямо зло. Това добро е с номер 2 в списъка с участниците. Това е Българския съюз за директна демокрация. Аз като представител на организацията и кандидат в листите, мога да кажа, че този регион е един от най-важните за страната и проблемите, които тук възникват, дават отражение върху цялата, върху всички обществени групи в страната. Разбира се, всичко това е свързано с доходите, уседналостта на хората, между етническите, националистическите проблеми. Така че тук се сблъскват всички идеи за развитието на страната и ние считаме, че с номер 2 предлагаме най-добрите в тези избори. Благодаря ви, господин Стоян Арабаджиев. Така, проблемите, които стоят в Кърджалийска област, са доста. Наистина, колегите вече набелязаха основния проблем – обезлюдяването на района. Изключително ниския стандарт. Той се дължи на така, загубата на селското стопанство, тъй като този регион беше доста известен с тютюнопроизводството. Българската социал-демокрация има специален план, разработен за развитието на източните Родопи. И ние имаме подготвени готови проекти, които да съживят целия регион. Също така, като казвам обезлюдяването, това е, говорим за бягството на младите хора в чужбина. Тези хора трябва да се върнат по някакъв начин. Затова ние имаме такава програма, която е цели увеличаването темповете на растеж и връщането на икономиката в България. Благодаря. Господин Александър Соев. Благодаря ви. Може би преди да започнем да даваме каквито и да било, нали, определения за това какви са точно регионалните проблеми на областта и на града и на цялата останала страна, защото проблемите, които са на Кърджали, не са специално само за тази област. Те са за цялата държава, за съжаление, и то не е отскоро. Може би трябва да припомним на слушателите, пък и на присъстващите тук, че Български национален съюз винаги в своите предизборни кампании, в своята политическа дейност е поставяла едни определени проблеми за разглеждане, които проблеми са належащи и днес. Аз не мога да се наема да кажа специално за даден отрасъл какъв е точно, къде е точно разковничето на този проблем, защото не съм специалист по всичко. Смятам, че никой не е специалист по всичко и всеки има своето място в една определена политика и точно това е ролята на политиците, да създадат условията, в които специалистите да работят и следователно да решават проблемите си. Така че това, което можем да твърдим, е, че Български национален съюз няма да отстъпи от своите досега заявявани позиции на антилиберализация,
за декомунизация, за пълна лустрация на управлението и политическите партии. И това ще бъде една основна политическа линия, която ние ще следваме в нашето, евентуално ако хората се доверят, управление. Благодаря ви, изложихме проблемите. А въпрос 2. Как виждате развитието на източните родопи и има ли според вас ярко изразени контрасти в развитието на района и останалите райони на страната? Госпожо Белянова, с вас започваме пак. Госпожо Типова, позволете ми само, аз ще се съгласи с господин Панчев, че може би е добре да кажем по една-две думи за себе си, защото много от нас хората не ги познават. И наистина да не стоим като някакви анонимни лица, скрити зад някоя партия, да кажем, ако позволите. Може, да, разбира се. Някоя дума за себе си. Аз съм юрист. Работила съм над 20 години за българската държава. Винаги съм смятала, че държавните служители трябва да работят компетентно, отговорно и да служат на гражданите, а не обратното, което виждаме като че ли през последните години. Може би точно тези мои разбирания доведоха до това, че аз бях изхвърлена от системата, която унижава, злепоставя, понякога убива. Бях на площадите през 2020 година, почти през цялото време. След това по всякакъв възможен начин съм се опитвала да въздействам, така че да се търси отговорност от управляващите. Участвам в изборите като кандидат от Национална гражданска инициатива «Системата ни убива» с листите на «Изправи се България» под номер 17. Защо участваме точно с тази формация? Защото това е единствената формация, която според нас има реални шансове за парламентарно представителство в следващия 48-я парламент, която даде възможност да се включат в предизборната надпревара наистина граждански лица. И сега към вашия въпрос. Това, което различава Кърджали, може би в по-голяма степен от другите региони, е това, че това е един регион, който се смята за бастион на ДПС. Няма как който и да е регион в страната да се счита за бастион на която и да е политическа формация. България е на всички нас. И аз, когато идвах един от предишните пъти, ми правеше впечатление, че много се строи тук в града. И питам на какво се дължи. Но хората, знаете ли какво ми отговаряха? Тази сграда е примерно на еди кой си политически лидер. Тази сграда е на кмета. Унази сграда е на шефа на полицията. Това е плашещо. Това трябва да спре. Не можем да позволим да се управлява чрез корупция. Корупцията също не е някакво отвлечено понятие. Корумпираните имат лица, имат имена и те трябва да бъдат осветени. Добре, продължаваме нататък с господин Атанас Панчев. Имате ли нужда да повторя въпроса? Не, аз го записах. Искам и аз да се представя. Дългогодишен адвокат съм. Практикувам адвокатската професия. Същевременно съм и доктор по културно-историческо наследство. Член съм на изпълнителното бюро на политическа партия Русофили за възраждане на Отечеството. Вашия въпрос беше как виждате развитието на регионите. Развитието на регионите... Специално на източните родопи. Да. И източните родопи могат да се развият много при положение, че потекат инвестиции към тия райони. Значи, тук в самия регион не се виждат големи инвеститори, които да инвестират. Политическа партия Русофили за възраждане на Отечеството отдавна казва, че може да намери решение на този въпрос чрез руски и китайски инвестиции. Знаете, че Китай последните години инвестира над 25 милиарда в съседни на нас страни, включително Гърция, Турция, в Сърбия, в Румъния. В България не е инвестирал нищо. Същевременно това, че последните управляващи направиха така, че ни скараха с Русия, направи така, че Русия започна да инвестира в съседна Турция. Ето, направиха две руски атомни централи.
Турция се ползва с голямо доверие на Русия. Същевременно имат евтин газ, евтин петрол. Това, което ние може да обещаем на нашите избиратели, е, че ние можем веднага да спрем инфлацията в България. Как можем да я спрем? Еми, веднага се подписва договор дългосрочен за евтин газ и петрол от Русия. Строи се АЕЦ Белене. Това, което можем да обещаем, е, че при положение, че има евтина енергия, цените няма как повече да се дигат. Най-лошия случай ще останат така, такива, каквито са. Прогнозите в момента не само за България, за целия Европейски съюз е, че инфлацията зимата ще бъде над 20%. Ние сме единствената политическа партия в България, която има сключен договор с Единна Русия, управляваща партия на Русия. Това означава, че можем да направим това, което нито една друга политическа партия в България не може да го направи. Тоест, ние ще спрем инфлацията, същевременно като осигурим инвестиции от Русия и Китай, аз мисля, че България може да стане една малка Швейцария на Балканите. По простата причина, че дълги години ние чакахме големи инвеститори да дойдат откъде ли не. Едни щяха да идват от Америка, други щяха да идват от Европейския съюз. На практика такива инвеститори не се появиха. Понеже се засегна темата и за селското стопанство, ние имахме неограничен пазар в бившите съветски републики, в арабския свят. В момента България не изнася почти нищо. Даже напротив, ние се налага, че внасяме домати от Турция, зеле от Македония. Т.е. от развито селско стопанство ние унищожихме и селското стопанство. Аз съжалявам, че на днешния ни диспут липсват основните политически сили. Защото тук, като гледам, ние горе-долу мислим по един и същи начин. Може би трябваше да дойде Георги Чепишев от Продължаваме промяната. Цвета Караянчева от ГЕРБ, представител на ДПС. Тя ги няма. И т.е. ние... Лично аз имах определени въпроси към тях. Защо? Защото тия всичките политически партии, които ви ги изборих, те са били в управлението на България. И като са били в управлението на България, какво са свършили, как са го свършили и защо България продължава да е на последно място в Европейския съюз. Това са много важни теми, които са следствие на тяхното управление. Благодаря ви. Само ще ви напомня, че имате още около 6 минути за приказване. Така, продължаваме към господин Георги Георгиев. Имате ли нужда да повторя въпроса? Не, благодаря. Аз малко засегнах част от вашия въпрос в предходното си изказване, но искам тук да напомня на господин Панчев, че борбата на България не трябва да бъде, за да изпадне от една зависимост в друга. Ние не трябва да привличаме просто инвеститори в нашата държава. Ние трябва с ресурсите на държавата да направим така, че българите, всички българи в нашата държава, независимо каква религия изповядват, да се чувстват добре, да имат нормално икономическо бъдеще, да имат препитание, да живеят добре. Това може да стане с силите на българската държава. Не е необходимо да изпадаме от една икономическа зависимост или външно-политическа зависимост или геополитическа зависимост към друга. В тази връзка също мога да се съглася с господа Белянова, че тук в Кърджали, заради политическите действия на всички предходни правителства в последните 25 години почти, Кърджали се е превърнала в една феодална провинция на политическа партия ДПС, която се е протурска партия. Няма какво да се лъжиме. Тя по конституция дори не трябва да съществува. Това беше оставено нарочно заради действието на голяма част от политическия ни елит, който буквално продаде Кърджали област на тази феодална машина, която се превърна и в икономически гнет на хората в тази област. Точно и за това те бягат, емигрират, спасяват се, отиват в по-големите градове, като София и Пловдив, отиват извън страната. Това обезлюдява региона. Как можем да го превърнем отново в проспериращ регион, какъвто беше Кърджали област? Това
може да бъде решено само с силите на българската държава и, както казах, ние от Възраждане имаме специално отношение към такъв тип региони, както Кърджали, както Видин, както някои общини на Хасково, както някои общини на Бургас, които са погранични. В тях има абсолютно същите проблеми и ние смятаме, че трябва да се направят много специални политики в това отношение. Благодаря. Благодаря ви, господин Неделчев. Връщайки хвърлената ръкавица от колегите, мога да кажа за себе си, че съм инженер-економист, допълнителна специалност правно интелектуалната собственост. Тоест, ние имаме поглед върху пълния спектър от проблеми и предизвикателства пред страната и конкретно към региона на Кърджали и източните Родопи. Аз ще се спра малко на отговор на въпроса повече, отколкото мисля, че на другите колеги отговориха. Тук става дума за възстановяване на поминъка на хората, но не онзи поминък, който е свързан с нарушаване на екологията или здравето на човека, т.е. мръсните добиви на полезни изкопаеми или производството на тютюн, който очевидно и всички знаят, че вреди на човешкото здраве. Нищо, че България вече е на първо място по пушачи, мисля, че в света вече. Така че тук говорим за специфично земеделие, свързано с характеристики, физико-географските характеристики на региона. Тоест, източните Родопи се характеризират с своята по-малка надморска височина, което означава, че могат да бъдат отглеждани специфични култури в този разнообразен релеф. Не говорим за производство на суровини, в каквото се е превърнала Добруджа и Дунавската равнина. Така че това е една от най-интересните възможности. Например, горските плодове, които изключително много се търсят и в България, и в Европейския съюз, и съответно в другите държави извън него. Втората възможност за развитие на региона е управлението на горите. Основният вид дървесина, това е дъбовата дървесина в този регион, има и бук по по-високите места. Интересното за Родопите, което е признато от специалисти, лесовъди от алпийските общини и държави, е, че тук тези видове имат по-бърза обращаемост. Тоест, ние притежаваме един възобновяем ресурс, който може да бъде и енергиен. Знаете, хората използват дървесината, но по най-неприятния начин, т.е. безразборно изгаряйки я в своите отоплителни уреди, а също така и като строителен материал за една модерна и нов тип технология за строителство чрез дървен масив. Така че региона има огромен потенциал, има какво да се направи. Разбира се, няма да пропусна и въпроса за туризма. Тук зимите са меки, така че хората могат целогодишно да намерят възможност да почиват. Това е една изключителна възможност. И естествено, когато говорим за решаването на проблемите, ние трябва да говорим за благосъстоянието на хората, които живеят тук. Нашата страна и нашата държава започва от човека. Човека тежи там, където се е родил, тежи на мястото си. Знаете, човек без корен трудно може да преживее. За да се повиши обаче благосъстоянието, освен тези развитието на икономиката и на бизнесите, малък, микро, среден или едър, трябва да се помисли за нещо изключително важно, за доходите на хората. Тоест, ние с инвеститори не можем да решим въпроса за доходите, защото инвеститорите обикновено са частни или геополитически структури, които имат своите интереси за печалби, за извличане на благосъстоянието от хората в България. Така че една от най-важните мерки за справяне с този въпрос е гарантирането на доходите. Нека тогава да идват каквито искат инвеститори, да строят каквито искат атомни централи, но ние трябва да знаем, че най-важен е българският гражданин. Цялата грижа е за него.
Това е решението на въпроса. Естествено, заедно с гарантирането на доходите, върви и прякото гражданско участие, което е единствената възможност за преодоляване на това, което каза колежката Белянова, за преодоляването на този феодализъм и това превръщане на региона и града, специално тук, в който сме, в бастион, крепост на една единствена политическа партия. Тоест, ние трябва да засилим прякото гражданско участие. Има закон в България, ние сме за неговата промяна, така че гражданите да взимат решенията, както на национално ниво, така и на местно, а избраните, такива като нас, някой ден, ако хората решат да ни дадат доверие, да изпълняват решенията на гражданите. Това въпроса за доходите и прякото участие върви заедно, защото в противен случай хората ще продължават да си продават гласовете, както ще се случи на тези избори. Заедно с всичко това, разбира се, трябва да говорим за евтина енергия, достъпна, т.е. онова, което е основата на всяка една икономическа дейност, дали ще е малка, микро, средна или едра. Благодаря ви. Само ще ви напомня, че имате около 5 минути за доходите и за инфлацията и за справянето с тази криза. Ще говорим след малко. Господин Арабаджиев. Така, аз съм учител, работя като учител в региона, така че съм запознат с демографските проблеми и какво се случва. Искам да... Какво можем да направим ние за региона? В нашата програма за ускорено развитие идеята е да се догонят, тъй като ние сме догонваща държава в момента, да се догонят доходите на поне на източноевропейските държави, други. Имаме една доста конкретно предложение, разработено в тази програма, за най-вече разработването на биохрани. Наистина, региона е с уникален климат, с уникални възможности. Проблемът, голямата си част в България, е, че ние изнасяме суровини, както каза колегата. Имаме и подготвени проекти, които могат в няколко сектора, които могат да бъдат като един влекач на българската икономика, които да носят много добавена стойност и по този начин да бъдат повишени доходите. В един дори конкретен пример, инфраструктурата в град Кърджали е в отвратително състояние. Дори няма около връзка. Всичкият трафик минава през града. Един елементарен пример за много недогледани проблеми. Както казах госпожа Белянова, корупцията е на всякакво ниво, защото борбата с корупцията само по високите етажи няма да спомогне за измъкването ни от това блато, в което сме. Ако съдебната система се занимава с корупцията, тя трябва да бъде оставена да се занимава с нея. Не като цяло, с конкретни примери, доказателства, където има. Юристите го знаят. Най-добре е така да се работи. А не като определено, дайте да махнем дадена личност от определен пост. По този начин не се случват нещата. Видяхме вече. Благодаря. Господин Суев. Александър Суев. Занимавам се с разпространение и опазване на национализма в България от близо 8 години вече. Към момента оглавявам младежката структура на Български национален съюз, Кобратова младеж. В останалото време се занимавам с история, събиране и съхранението й. Относно проблемите на Кърджали, смятам, че те са преизвестни на населението на тази област. Като започнем от образование, минем през споменатите вече инфраструктура, икономика, не на последно място здравеопазване, една така напоследък леко изместена проблематична тема, която заслужава определено да
и се отдаде едно достойно место за разглеждане, защото тази здравна криза, която бе създадена и която най-вероятно ще бъде върната, е създадена не от други, а от предишните управляващи, които са не по-различни от тези, които към момента се готвят отново да завземат властта в страната, защото за тях това е едно завземане. Както останалите присъстващи споменаха, че Кърджали е, нали, общо взето крепост на ДПС. Да, факт е, но смятам, че освен една протурска партия в България, има и доста други, които са също толкова продажни и вредни, колкото и тази, която беше обсъждана. Като започнем, нали, те, такива, които са с проамериканска насоченост, минем през проруските и стигнем до какви ли не още. За съжаление, поне до толкова, доколкото ние можем да видим, а ние се занимаваме с български национализъм денонощно, единствената организация, която се занимава и изповядва реален български национализъм и която реално има намеренията да работи и да дава решения на належащите проблеми към момента, е Български национален съюз. Никоя друга. Как бихме могли да решим някои от определените проблеми към момента? Както споменах още в началото, не само в област Кърджали, но и в страната. Тук се разискваха, нали, идеи за чуждестранни инвестиции и други подобни, което, да, няма нищо лошо, стига човек да не изпада и неговия народ и страна да не изпадат в зависимост, каквато неминуемо би последвало от така структурираните и желани инвестиции. Може би трябва да се даде светлина за разглеждането на добиване на собствени природни ресурси, нещо, което в страната е много на заден план в политическия живот, защото находища на природен газ има, но те не са
Ние от приятелска страна към Русия се превърнахме в неен враг, благодарение на досегашните ни управляващи. Същевременно това не води до никаква зависимост, пак тук искам да подчертая това. Това е все едно в един магазин да ти продават хляба за 5 лева, в другия за 2 лева и ти да купуваш хляб за 5 лева, защото ще станеш зависим, ако го купиш за 2. Значи това са пълни глупости. Стига с тия зависимости, които българските политици искат да ги втълпат на българския избирател. Значи няма никакви зависимости. Тук става въпрос кой предлага по-евтина цена, кое е полезно за икономиката на България, как България да се изправи на крака, как да ликвидира инфлацията. Тук за какви зависимости говорим? Няма никакви зависимости в случая. Нас в момента ни карат да купуваме газ на цени през борсата, които са 4 пъти по-високи от това, което ние можем да доставим от Русия. За каква зависимост говорим в случая? Същевременно става въпрос и за инвестициите. Инвестициите означават не, че ще дойде някой тук капиталист-експлуататор и ще почне да експлуатира българските работници. Напротив, тези инвеститори, които идват примерно в Румъния, в Гърция, в Сърбия, напротив, те плащат по-големи заплати, отколкото местните бизнесмени. И това е доказано. Ето, Румъния по всички показатели беше доскоро на последно място с нас. В момента Румъния ни изпреварва по всички показатели. Защо? Защото те привлякаха инвестиции от Китай, от Япония, от Южна Корея, сглобяват телевизори, какво ли не правят там. И всичките тия хора, които работят в тия предприятия, получават много по-големи заплати дори от държавните служители в Румъния. Нали за това говорим? За дигане и на доходите. Доходите няма да се дигнат, ако накараме жителите на Кърджалийска област да берат тютюн. Те ще се дигнат, ако тук има някакво предприятие, което да дава големи заплати. Благодаря ви. Господин Георги Георгиев. Само искам да отбележа, че времето на госпожа Белянова не беше отразено на екрана, което мина преди малко, така че не знам дали се е отчело като време, ако може да коригирате това нещо. Искам да отбележа нещо. Да. Искам да отбележа нещо много важно. Като част от групата на Възраждане в 47-то Народно събрание, ние многократно повдигнахме въпросите, свързани с енергетиката на държавата и енергийните ресурси, които получаваме от други държави. Ние нееднократно предупреждавахме правителството на промяната, че ще се стигне до подобна ситуация. Още с започването на войната през февруари месец, ние бяхме единствената политическа сила в Народното събрание, която каза недвусмислено, че ако ние не се преориентираме правилно в геополитическата обстановка, не започнем да лавираме и да провеждаме специална политика с западни и с източните държави, ние ще изпаднем в точно тази тежка ситуация, в която се намираме в момента. А именно една инфлационна спирала. Инфлационна спирала, която е факт благодарение на действието и бездействието на правителството на промяната. Тези действия, които те направиха, скъсване с договорните взаимоотношения с Газпром, буквално изкъсаха еднолично под диктата на западните сили, заради това, че наложиха санкции срещу Руската федерация и ние изпаднахме в изключително тежка ситуация поради тази причина. Спряха ни доставките на природен газ. Аз тук вече мога да вметна, че като инженер-химик, който се занимавам 16 години в тежката химия и съм работил в един от най-големите торови заводи на Балканите, мога да кажа, че голяма част от производството ни изключително много зависи от природния газ. Това е, освен торовите заводи, в това число се включват стъкларските заводи, циментовите заводи, както и много предприятия, които естествено топофикациите, нали, тук да не ги изключваме. И всичките тези предприятия и заводи дават основен поминък на нашия народ. Ако ние нямаме газ, всичко приключва тази зима още. Ами нещо друго много важно. Никой не казва за петрола. 70% от петрола в момента се внася от Русия, от Руската федерация отново. Ами ако те ни въртнат кранчето или ни спрат танкерите с петрол, какво ще правим? Цената на
тези основни енергийни ресурси зависи много от взаимоотношенията между нас, Руската федерация и съответно нашите западни партньори. Ние от Възраждане смятаме, че само ние можем да лавираме в тази сложно геополитическа обстановка, поради простата причина, че ние сме абсолютно независими. Независими нито от изток, нито от запад. Зависиме само единствено от българския народ и неговото желание. Затова ние спокойно можем да седнем на масата на преговори и да договориме необходимите количества газ. Защото тук има и нещо много важно. Аз отново като специалист мога да кажа в тази област, че ние не само трябва да имаме евтини доставки на природен газ. Ние трябва да имаме сигурни доставки в необходимите количества. Защото в противен случай вие не можете днес да имате газ, утре да нямате. Предприятията не работят на този принцип, на този механизъм. Предприятието, в което примерно аз работих, а това важи и за много от тези, които изброих преди малко в тежката химия, работят с постоянно предвиждане, с един месец напред заявки. Те трябва да имат постоянен достъп с постоянно налягане, с постоянни количества. В противен случай тези предприятия спират и хората остават на улицата. Да не говорим, че няма да има съответните продукции, които произвеждат за останалата част от българското население. В частност, нали, торовите заводи, които дават тор за нашето земеделие, примерно. Или стъкларските заводи, които обслужват стъкларската промишленост, както виждате, хранително вкусовата и така нататък. Така че единствената политическа формация, която може да защити българския национален интерес в тази ситуация и в много други, е единствено партия Възраждане. Благодаря. Благодаря ви. Господин Георги Неделчев. Да, във втората половина на нашия диспут да припомня, че хората в Кърджали могат да гласуват за доброто и добрите идеи за България с номер 2 за кандидатите от Български съюз за директна демокрация. Явно ние ще сме втората, след като има първа, която предлага нещо подобно. И затова сме с номер 2. Аз с две думи само ще изясня един много важен въпрос, който не е ясен на аудиторията и всеки, който е посещавал добър университет, го знае. Инфлацията представлява липса на стоки и услуги, покрити с съществуващата парична маса. И до голяма степен проблема в България е, разбира се, идва отвън поради арестуването на българския лев в така наречения паричен съвет, който когато започна беше към германската марка, а днес е към една странна политическа валута, наречена евро. В този смисъл България има ресурс в това да освободи българския лев и да настрои правилно паричната левова маса спрямо продуктите и услугите, които се произвеждат на територията на страната. Разбира се, с отчитане на нашите взаимовръзки. И естествено, откъде дойде тази инфлация? Ами паричната маса остана без газ и нефт. Поради политически причини, сред които и решенията на нашето бившо изчегъртващо правителство. Затова ние говорим, че се нуждаем от истинска диверсификация, т.е. от различни видове енергия, която да влиза в страната, но разбира се и да започнем собствения добив на енергоресурси, без да нарушаваме екологията, т.е. абсолютно против пробиването на Добруджа за шистов газ. България има истински и качествени ресурси. Благодаря ви, господин Стоян Арабаджиев. Така, във връзка с доходите, както казах в нашата програма на Българската социал-демокрация Евролевица с номер 26 в интегралната бюлетина, ние сме за активно държавна регулация на заплащането на труда, където могат да бъдат приети законови критерии за тази експлоатация на труда и по този начин и ще се борим и с сивия сектор. Както вече каза госпожа Белянова, е много важно да се постараем за едно поетапно намаляване на социалната диференциация в страната, като ние предлагаме една естествено нова държавна политика към лицата, която отговаря на критериите за бедност.
И по този начин ние ще можем да доведем броя на бедните в България до едни минимални величини, които отговарят на някакви европейски стандарти. Как могат да бъдат достигнати доходи? Да, инвестициите са много важни, защото със самостоятелен ресурс трудно се постига всичко. По наша оценка, ако ние направим една трансформация на аграрния сектор, могат да бъдат достигнати величини от порядъка на 4-5 милиарда евро в приходната част на брутния вътрешен продукт, като говорим за тази трансформация, като издигаме биохраните и стоките с добавена стойност, а не просто едни ресурси, които се изнасят като суровини. За газовата криза, която е доста наболяла тема, ние предлагаме да се мине към производството на зелен водород. Така или иначе, това е една от тенденциите, които може да спомогне много за тази диверсификация, което много би помогнало както вътрешната икономика, така и включително и за навън да се изнася. Ние имаме разработени стратегии, включително за Бургаски регион, за Северна България, Дунавски регион, така че които са с доста конкретика и могат да бъдат направени много неща за населението в тях, като по този начин съответно се откриват нови работни места. И когато казваме инвестициите, трябва да бъдат ясно категоризирани тези лицензии, как влизат новите инвеститори. Т.е. те да гарантират по някакъв начин, че те ще, преди да им да бъде даден лиценза, те трябва да гарантират, че ще да дават сравнително добри заплати. Т.е. това е един от начините за и какви преки инвестиции ще внесат, за да получат лиценза си за инвеститор. Благодаря ви. Господин Александър Суев. Безспорен факт е, че проблема с инфлацията и газовата криза излезе на преден план след започването на тази мракобесна война, водена от болшевишката пасмина на Руската федерация, да си го кажем направо, защото те са нищо повече от наследници и изпълнители на прятката воля и дейност на комунистите, каквито, за съжаление, в огромен процент присъстват и в България. Смятам, че това, което се случи там и даде отражение и тук, няма да приключи, нали, само с някаква инфлация, която е и по вина на управляващите тук, които от своя страна пък са наследници на стари партийни номенклатурни елементи и с нищо всъщност не се различават от тях. За съжаление, този сценарий, който очаква България, в, да се надяваме, няма да е близко бъдеще, но никой не може да каже кога. Вероятно е много подобен на този, който в момента се вихри с пълна сила в Украина и срещу украинския народ. Свидетели сме на абсолютно същия сценарий. Свидетели сме на това как там в продължение на доста години се заселва руско население, създават се руски чисто народностни групи на определени стратегически места в България, в частност по Черноморието ни също е пълно с руски колонисти, да си го кажем направо. Защото ето тук се споменало деве как няма нищо лошо в това да се купува руски газ и колко е изгодно за страната ни. Да, за момента би изглеждало изгодно, но ние трябва да гледаме не просто моментното си състояние, дали в момента ни е удобно, а да гледаме и малко по-напред. Защото Русия чисто исторически винаги е била враг на нашата страна.
нейните интереси винаги са пресичали Балканския полуостров и са гледали към проливите, така че тая имперска политика не се е променила. Без значение дали там управляват болшевики, дали е империя и така нататък. Относно проблемите с инфлацията и икономиката, пак казвам, това е изцяло по вина не само на предишното правителство, това е по вина на абсолютно всички правителства, които са в България от поне 80 години насам. Български национален съюз застава за, отново ще го повторим, защото явно трябва да се повтаря много пъти, за да може да бъде чуто и в последствие разбрано, за пълна декомунизация, за забрана на политическите партии в страната, за затваряне на парламента в сегашния му вид многопартиен, защото, както одеве бе споменато, партиите са само и единствено предпоставка за разделението на обществото и на народа. Такова разделение в днешния толкова труден политически момент и геополитически също може да бъде много вредно. Затова смяната на модела, който толкова много пъти бе повтарян по политически кампании вече, нали, в предходната година, но никой не даде ясна дефиниция, освен ние, и ще го кажем и сега, на това какво представлява де-факто смяната на политическия модел, смяната на системата в България. Нас ни обвиняваха скоро, вие винаги говорите едно и също. Ами да, ние говорим едно и също, защото ние никога не променяме своята позиция по въпросите. Да, съобразяваме спрямо политическата ситуация, но основно няма как една политическа партия да промени своята основа идеологическа и следователно разглеждането на през нейната призма. Затова смяна на политическата система, създаването на парламент на съсловен принцип с забрана на партиите, представители на различни отрасли, специалисти в своите области да бъдат там и те да казват какво, как да се прави, защото никой не може да даде по-добро решение от хора, които се занимават с това. Български национален съюз, политиците, министрите, правителствата, от която и партия да са в момента, от която и част на политическия спектър да бъдат, те трябва да създадат условията. Специалистите трябва да създадат начините. Благодаря ви. Преминаваме към следващия въпрос. Какви трябва да са мерките за подпомагане с оглед очакваната тежка зима? Трябва ли да има помощ от държавата за всички домакинства, не само мерки за бизнеса и хората, които са на прага на бедността? И най-важното, ще може ли държавата да си го позволи да подпомогне всички домакинства? Давам пример с съседна Гърция. Веднъж вече гласуваха отпускане на финансова помощ за всички домакинства. Преди няколко дни гласуваха втори пакет за подпомагане. Ще ви помоля да се придържаме към отговорите на въпросите. Госпожо Беленова. Благодаря ви отново. Аз все пак ще отбележа това, което господин Георгиев направи бележка за времето. Ето, той показа как един контрол може да е ефективен. Нещо, което пък е много важно в държавното управление. Има ли контролни институции, които да работят, да не са зависими, да не действат като бухалки, тогава и управлението ще е добро. Съвсем леко ще се отклона, и то защото аз малко или много ви отговорих на този въпрос с предишния си отговор. Също господин Георгиев спомена предишното управление като правителство на промяната. Ще го коригирам, нямаше никаква промяна. Това беше една безпринципна четворна коалиция, но имаме една така дребна критика към Възраждане. Да, може би не бяхте достатъчно добре контролиращи. Това, което госпожа Манолова постави началото в 45-то Народно събрание с комисията по ревизия, не беше продължено. Аз не видях нито една политическа формация в парламента, която да поиска да види резултатите от тези проверки. А всичко това, госпожо Типова, рефлектира и върху това да имаме достатъчно пари в бюджета, за да могат да бъдат подпомогнати българските граждани. Те не искат да знаят дефиницията за инфлация, искат да знаят как с 30 лева
да си купат много повече, отколкото килограм кашкавал или килограм сирене. Другото нещо много важно. Точно тези хора, които управляваха до сега, ги няма тук. Защо? Защото те са навсякъде, когато е задаване на обещание, но липсват. Когато трябва да дадат отчет и да понесат отговорност за действията си. Сега, конкретно на въпроса. Помощ за енергийно бедните. Имаме ли подкрепата на българските граждани, първите действия, които бихме предприели от Изправи се България в 48-то Народно събрание, е това, което госпожа Манолова се опита да направи и преди това. Неотложни мерки срещу дълговото робство. Хората са притиснати и ще бъдат притискани от всякакви колекторски фирми, монополисти. За съжаление, пак можем да наречем голяма част от тях бухалки. От кредитите, които им се дават след това, начина по който се събират, е нечовешки на моменти. Не може това да продължава така. Благодаря ви, господин Атанас Панчев. Времето е много кратко, за да... но тук искам да акцентирам, че всички проблеми, свързани с икономика, с инфлация, с... могат да бъдат решени с бюлетина 29, като се гласува за русофили за възраждане на отечеството. Естествено, че ние в нашата програма също имаме подпомагане на населението, на социално слабите, но, пак ви казвам, много е важно незабавно да се подпише договор с Русия за по-евтин природен газ. Нито един български политик не може да го направи това, защото последно време знаете какво се случи с последното управление на четворната коалиция. Почти всички български политици в момента не ги приемат с добро око в Москва. Единствения, който скоро даже беше там, е нашия председател Николай Малинов. Той получи орден лично от президента Путин, контактува лично с всички министри от Единна Русия. Единна Русия няма нищо общо с комунизма, това, което искаше тук наш колега да спомене. Тя е дясна партия. Значи запомнете го това всички. Комунистите на Зюганов са лява партия в Русия. Значи, който е запознат, трябва да знае тия неща. От историческа гледна точка, конфликта в Украина не го започна Русия. Конфликта започна преди 8 години. Всички знаят за това как се развиват нещата. Конфликта беше подклажден от Америка. Що касае националната гледна точка, значи спора между Украина и Русия много прилича на спора между Македония и България. Значи, те са аналогични, абсолютно аналогични са. Като се почне език, култура, вяра и така нататък, всички знаят, че Русия започва от Киевска Рус. Но това е много дълга тема и днешния диспут няма как да споменем всичките тези неща. Но пак ви казвам, това е единствения начин да бъде спряна инфлацията. Незабавно подписване на договор с Русия за по-евтин природен газ, по-евтини доставки на петрола, незабавно пускане на АЕЦ Белене и мисля, че нещата ще се оправят. Затова призовавам да се гласува с бюлетина 29. Благодаря ви. Господин Георги Георгиев. Благодаря. Сега първо искам да кажа на госпожа Белянова, че да, права сте, че трябва да има контрол и безпристрастност, но не може да става чрез създадени комисии от даден човек. Тук трябва да направим така, че съдебната ни система и прокуратурата да работят правилно, за да могат да прекършат гръбнака на мафиотските структури ГЕРБ, ДПС, в това число ще включа и БСП, които дълги години разграбаха и унищожаха родината. Това може да стане с конкретни промени в законодателството. И това беше един от първите ни законопроекти, даже бих казал първия законопроект, който беше внесен в 41-то Народно събрание. Механизъм, по който да бъде освободен главният прокурор Иван Гешев. Също така ние от Възраждане казваме много ясно, че трябва да се направи реформа, ако трябва в Конституцията, за да няма институция главен прокурор. Защото по този начин, която и власт да дойде на власт, тя ще контролира главния прокурор и ще казва какво да се случва. Трябва да бъде както в Америка. Всеки прокурор да може да разследва другия прокурор. По този начин вече ще гарантираме една независимо правораздаваща система.
Тук също искам да направя една забележка на господин Арабаджиев, защото той е учител, пък аз съм инженер-химик и мога да му кажа, че да, хубава ви е идеята за зеления водород, обаче, господине, зеления водород е в пъти по-скъп от водорода, добиван от природен газ. Точно за това и се използва като основна суровина във всички производства. Не само за енергиен източник, а и за добив на водород, която е изключително ценна суровина, естествено. За господин Александър Суев мога да кажа, че явно иска да върне фашизма в България, което е абсолютно недопустимо в тази ситуация и въобще в която и да е друга ситуация, защото знаем какви са действията на фашистската партия и на фашизма на цялото човечество. Съжалявам, обаче ние не искаме пак да участваме във Втората световна война. Така, сега вече мога да премина към отговора на вашия въпрос. Моля. Ние от Възраждане предложихме в 47-я парламент следните важни икономически мерки, които трябва да обхванат целият български народ. Една от тези мерки беше намаляне или премахване, в зависимост от консенсуса, който се постигне, на ДДС-то за малката потребителска кошница. По този начин всеки един български гражданин ще бъде улеснен, за да може да изкара тежките зимни месеци и тази криза, която ни вкара правителството на подмяната, госпожо Белянова, не на промяната, както уточнихте и ви, защото ние нееднократно сме казвали, че няма разлика между старото ГЕРБ и новото ГЕРБ. Ние ги сравняваме, те действат по аналогичен начин. Просто заминиха едни хора с други и си изпълняха своите поръчки. Така, освен ДДС-то, ние смятаме, че и дори предложихме още в декември месец, края на декември, мерки, които, както знаете, тогава цената на тока, на енергията и на електрическо порасна много на свободния пазар, тъй като бяхме изнесени на либералния пазар, на либералната борса, това допринесе много за инфлационните процеси в страната, защото бизнесът беше изоставен, после с последствия трябваше да бъде компенсиран с някакви парични средства. Естествено, всички се обединиха около това предложение, защото не беше чуто нашето предложение на Възраждане. И никой не искаше да го приеме. А то беше евтиният ток да остава за всички български потребители в държавата, а скъпият ток или остатъка от тока, който произвеждаме, а имаме достатъчно в тази посока енергия, на този етап, слава Богу, все още, той остатъка, излишъка да бъде даван на либералния пазар и да се продава навън. Благодаря за внимание. Благодаря ви. Само ще ви напомня, че имате още 2 минути, които дадахме до допълнително време. Господин Суев. Той по принцип трябваше да е... Не трябваше ли аз да съм след него? Простя, толкова сме много, че... Прощавайте, да. Господин Георгиев, вече се разсейваме. Да, благодаря ви. Да. Така. Енергийно бедни е термин, който е тежка обида към българските граждани. Трябва да го забравите. Поемането на сметки е унижение. В момента аз говоря. Така, поемането на сметки е унижение. Тоест, ако искаме да подпомогнем някого, ние трябва да му гарантираме доходите. Защо? Защото енергия има, газ има, нефт има, всичко има, пари няма. Обаче пари няма в хората. Пари има в олигархията и партокрацията. Обаче ние ако тръгнем сега да сменяме една тирания с друга, т.е. партокрацията да я сменим с технокрация, влизаме в нов проблем, който всъщност е стар. И тук хубаво колегата спомена, че ние това вече сме го играли. Имаше един период в българската история, в който бяха забранени партиите и тогава започна едноличния режим, който след това беше наследен от комунистическите агенти на държавна сигурност и днес той е прераснал в олигархия с партокрация. Тоест, кое може да е единението, за което вие говорите? Единението може да е само около едно нещо, защото хората са различни и това е нормално. Ние трябва да уважаваме тези различия, да уважаваме плурализма, особено политическия. Така, единението може да бъде само около прякото гражданско участие.
Това е онова гражданство, за което вие говорите и унижавайки партиите, твърдите, че сте просто някакви граждани. Като сте граждани, заемете се и действайте по закона за прякото участие, а не се записвайте в партийни листи да твърдите, че нямате нищо общо с партията, която ви е издигнала. Моля да се придържаме към добрия тон. Предизвиках тази агресия, но ако ми позволите да прозвуча? Отговоря. Просто беше малко по-емоционално. Ами владейте емоциите си. Аз ги владея. Вие владейте терминологиите. Терминологиите са международно установени и признати за енергийно бедни. 2015 година имаше анализ на Световната банка, за който анализ българските граждани... признаване на българите ли, като бедняци... Моля ви, ще... Дайте на някой друг, в други... Световната банка бяха платени 1 милион лева. Ако обичате микрофона... Благодаря. Към вас. Логично беше да му отговоря. Не съм се обръщал към вас лично. Благодаря ви. Ще ви помоля да се придържаме към добрия тон и да се придържаме към въпросите. Защото въпросите са наистина важни и хората искат да чуят решения. Добре, продължаваме с господин Стоян Арабаджиев. Така, аз смятам, че обвързването на държавните помощи за бизнеса трябва да бъдат свързани с заплащането на труда, а не просто така да бъдат раздавани на калпак. Мерките за домакинствата могат да бъдат изключително конкретни, както са заложени в плана за развитие. Един от начините са фотоволтаици за домакинствата, не само за бизнеса. В връзка с това ще бъда малко по-политически коректен тогава и ще кажа, че трябва да имаме социална диференциация, а не бедни или богати, защото това разделение по принцип трябва да бъде заложено в една нова държавна политика за тези помощи към лицата, които отговарят на зададени критерии, за да няма такова довеждане до бедност. А наистина съм съгласен с колегата, че трябва да върнем парите на хората. Тоест това ще стане с икономически подем. С конкретни мерки, които, както вече споменахме, освен борбата с корупцията, всичко това трябва да бъде изградено, като, тъй като ние имаме разработена стратегия от икономическия екип на партията и смятаме, че това увеличаване на темповете на растеж определено ще създаде съществени икономии за разходите за администрация, както и за пазарното преструктуриране. Не трябва да се определят всякакви категории, отделни категории хора. Българската социал-демокрация по принцип е с леви убеждения и центристки. Така че ние сме с, така да го кажем, една протегната ръка за всеки, който е съгласен да обсъди и да се намери едно нормално решение, да бъде изградена една стабилна стратегия за следващите 25-30 години относно енергетиката в страната. Тъй като определено това се вижда в Европа, че е много голям проблем. Страдат не само България, има такива проблеми в Германия, има такива проблеми и в Испания. Примерно. Така че една такава стратегия трябва да бъде разработена и изградена с широк консенсус, а не ние предлагаме това, другите после го взимат и казват, ние го предлагаме това. Атомната електроцентрала и енергия, знаем, че е една от най-евтините. Веднага, почти веднага могат да влезнат и чужди инвестиции в тази енергетика, като говорим за не само за руски,
каквито има желание. Говорим за примерно за западноевропейски. Където могат да направят една солидна атомна електроцентрала. Относно помощите, които са за домакинствата, да, за съжаление, на този етап някои от домакинствата се нуждаят. Дори последните случаи с наводненията са показател за това. Те имат нужда от помощ. Хората просто изнемогват. И ние сме хората, които сме се изправили да търсим техния глас, да търсим тяхния кредит на доверие. В крайна сметка ние трябва да го оправдаем и трябва да направим нещо за тях. Благодаря ви. Господин Александър Сув. Преди да дам какъвто и да е отговор по зададения въпрос, нека да направим някои пояснения само на драгите слушатели, за да не останат в заблудение. Първо към представителя на партията на русофилите, на неговия отговор как е дясно управлението в Русия. Ами то колко е дясно управлението в Русия се вижда всяка година на 9 май. Първо, второ се вижда отделно от началото на войната. Сега една идея да ви предложим само. Така и така сте единомишленици, русофилите и Възраждане, защо не се обедините? Защо се срамувате едни от други? Аз не разбирам, нали сте идеологически еднакви. Към представителя на Възраждане. Господин Сова, времето ви изтече. Нали има две минути, които се дават допълнително? Необходимо е технически да се въведе. Да, само да кажа това и ще приключим. Вие говорите, нали, за някакви кошници, за фашизъм, за война. Ами, то явно това беше целта на доктора Копейкин, да си напълни кошничката, да си построи къщата и да си замине за Максуда, откъдето е излязъл. Ами нека, няма лошо. Колкото до въпроса... Ще ви помоля, като се придържаме към добрията. Процедура по този въпрос. Господин Костадинов многократно е доказал. За доктор Копейкин? Ако аз го уважавам, споменавам му титлата, той е доктор. В този стил, ако моля ви да се придържаме към добрия тон. Дискусията му е в противен случай имам право да прекратя диспута. Български национален съюз може да даде при едно реално управление своите показатели и своите дадености, които да се разпространят сред обществото. Дали държавата е длъжна да подпомага по-уязвимите групи? Да, длъжна е, но те трябва да са, тази помощ трябва да е насочена главно към българското население, не към такива чужденци, които, нали, идват откъде беше, от Сирия, от Ирак. Не споменавам Украина нарочно, защото знам, че в момента най-вероятно ще се повдигне като въпрос с украинските бежанци. Ние трябва добре да знаем, че тая война е пред прага ни и утре може да се случи на нас. Благодаря ви. Имате още 30 секунди, които успях да засека на хронометъра при мен. Продължаваме към следващия въпрос. Ще се въведат. Ще дадем възможност технически да се добавят времето. Ако сте съгласни, може да направим една кратка пауза. Съгласие и намалете с 30 секунди моето време на нападките на господин Неделчев, това, което отговорих. Добре, благодаря ви. Не е имало, ако внимателно слушахте какво ви казах, беше към терминологията, която вие употребявате благодарение на вашия вожд, който знаем кой е. Така че не е към вас. Кой не е го вожда? Приемайте. Господин Неделчев, назовавайте хората с имена. Вие знаете много добре кой е вожда ви. Нашите зрители заслужават. Така, не знам. Затова не е към вас. Няма нужда правите вие да сега да се защитавате лично. Не е лично. Господин Неделчев, опитвате се да се извините, но все пак навлизате. Доста странен. Да, това е една такава форма на уточнение. Още малко. И ще продължим към следващия въпрос. Ще ви помоля без лични нападки, просто да коментираме належащите проблеми, които са в страната. Защото следващия въпрос е конкретно към нашия край и обезлюдените места, за които стана въпрос.
Не знам за вас, но аз лично съм ходила по такива места. Селата в Кърджалийско са, меко казано, обезлюдени и пътят, достъпа до там с инфраструктурата е много лош. Хората разчитат на кметския наместник да им вземе лекарства от града, да им вземе всякакви необходими неща от града. Дори понякога той, кметския наместник, се използва и за линейка. Така че тези проблеми са наистина дълбоки и хората живеят с тях всеки ден. Само да разбера дали всичко вече е наред. Добре, благодаря. Продължаваме към следващия въпрос. Преди малко акцентът бе върху подпомагане по време на криза. Сега да поговорим, когато няма криза, за подобряване на начина на живот на хората от Кърджалийския регион. В нашия край, а и не само при нас, има много обезлюдени села, както казах. Във вашите програми помислили ли сте как да предложите адекватно здравно обслужване на тези райони и има ли начин да се справим с обезлюдяването на селата? Госпожо Белянова, към вас. Госпожо Типова, всичко е свързано. Ако не се крадеше толкова много през последните години, ще да има пари за всичко. И за здравеопазване, и за транспорт, и за инфраструктура. Станахме свидетели, вътрешния министър господин Бойко Рашков оповести как с чували са се изнасяли милиони от строителството на автомагистрала Хемус. Тези пари, ако бяха останали в държавния бюджет, щеше да има за всички краища на страната. Затова ние казваме, че хората са важни, не партиите. Хората, които могат да отстояват каузи, хора, които са биткачи и хора, които няма да мълчат. Мен всъщност съдбата ме доведе тук като водач на листа в Кърджали. И нека кажем, че това са парламентарни избори. Народните представители не представляват само определен регион и определени избиратели, а целия народ. Ако през 2019 година госпожа Караянчева и господин Бойко Борисов не се бяха подиграли с хора като мен и други, пострадали от насилие, аз нямаше да съм тук. Но те го направиха. Държавата трябва наистина да се управлява от компетентни хора. Затова аз не съм съгласна, че решенията трябва да се взимат от гражданите. Какво знае един гражданин за строителство на атомна електроцентрала? Господин Неделчев, не ме прекъсвайте. Строителството на ядрена централа е един много сериозен процес. Аз лично съм сезирала Европейската комисия за дефицити по проекта Белене, особено от рестартирането му през 2018 година. Говорим за фактори, които могат да повлияят върху всеки един от нас. За ядрена централа безопасността е на първо място. Затова нека да кажа на всички, които до момента говорят как едва ли не утре почваме Белене. Не, не може да се случи. Това не може да се случи в следващите поне 5 години. За Белене е налично. Освен оборудването, има лицензионен процес. Има технически проект, който има над 100 забележки, за това не беше одобрен. Затова казвам, по всеки един въпрос трябва да говорят специалистите и експертите. И не да се говори с популизъм, а наистина с грижа за хората, но да разбираме какво означава тази дума. И на финал, наистина, достойни хора трябва да управляват. На това унижение, което госпожа Караянчева се подложи, след като беше публично обидена, замълча, тя от жертва се превърна в насилник, защото такова поведение е обида не само за българската жена, за всеки български граждан. Господин Панчев, ще отговорите ли на въпроса или ще се задържите 9 минути за заключителни думи? Ще отговоря. Добре. Понеже тук колежката похвана темата за АЕЦ Белене. Значи това е най-бързото решение за пусков старт на Белене. Значи цялото оборудване на Белене е в България и може по най-бързия начин да се пусне, вместо да се търсят вятърните мелници на Дон Кихот и тук разни други зелени енергии и тем подобни, които отнемат много повече време, отколкото да се стартира самия проект Белене.
Благодаря ви. Господин Георги Георгиев, към въпроса. Благодаря. Аз ще се опитам, за разлика от останалите участници до тук, да отговоря специално на този въпрос. Ние няколко пъти сме говорили за проблемите в регион Кърджали. Аз като работата ми в 47-то Народно събрание беше един от големите инфраструктурни проекти, които са заложени тук в град Кърджали и които повече от 10 години не се реализират заради нежеланието на политическата класа да реализира този проект. Нищо повече. Има ги средствата, има го проекта, въпрос на желание. Ние от Възраждане смятаме, че в рамките на 2 години от нашето управление можем да реализираме този проект. Това е един от важните инфраструктурни проекти в държавата. Защото обходният път на град Кърджали е изключително важен, тъй като всеки един гражданин се сблъсква с тези проблеми в града, т.е. с замърсяванията, трафика и така нататък. Друго много важно нещо, не напразно в нашата листа, на второ място е доктор Венко Вълчев. Той е изключително опитен лекар, бил е много години по селата, за които ви говорите, като личен лекар. Ние знаем какви са проблемите там. Точно за това в моето изказване още в началото обясних, че трябва да има специална програма от страна на държавата. Там трябва във всяко едно населено място трябва да има здравни пунктове с лекари, както казах, учители, да се изгради съответната инфраструктура, детски градини, за да могат хората да се върнат. Това нещо трябва да се субсидира от държавата. Тоест, тези хора трябва да получават много по-голями заплати, отколкото в дадения сектор получават на други места, за да може да се стимулират тези хора да работят в тези труднодостъпни населени региони. Естествено, това минава и през изграждане на съответната пътна инфраструктура. Тъй като област Кърджали, не знам колко знаят нашите слушатели, има 31% добри пътища, така се води, докато в страната средния процент е около 41%. Затова, както казах отначало, трябва изключително много внимателна и специална политика спрямо регион Кърджали, както и други области в държавата, за да може да достигнем до всички хора. Социалните услуги също, както казахте, аптеки, няма необходимите лекарства на дадени места в областта, отдалечени от региона. Това затваряне, дълги години на затваряне на училища, болници, здравни пунктове, изолацията на хората от държавата и от ползването на елементарни социални услуги доведе до тази урбанизация на големите градове и изнасянето на население извън съответните области, посока чужбина, в търсене на по-добър живот. Точно това ние трябва да променим, за да върнем нашите съграждани, нашите българи от чужбина и от големите градове към малките региони. Има още много други неща, които трябва да се направят. Всичко не мога да го изкажа в 2 минути, така че благодаря ви за сега. Ще се запазя още малко време за финални думи. Благодаря ви. Господин Георги Данделчев. Да, аз искам да добавя, че никой не е по-голям от българските граждани, от всеки един български гражданин по-отделно. Никой няма право да им дава наставления какво да правят или да решава вместо тях. Единственото нещо, което липсва, е информация по темите, по които хората могат да взимат решения. Това касае и регион Кърджали, тъй като тук хората могат чрез общи събрания на населението и местни референдуми да взимат всички тези решения, за които ние тук говорим, включително за обходния път на града и така нататък. Въпросът е след това тези решения дали има кой да ги изпълни. И всъщност тези избори са за хора, които да изпълняват това, което е необходимо за хората. Така че Швейцария ще стане тук на Балканите тогава, когато хората започнат да участват, а не самозванци да взимат властта и след това да я използват в свой личен интерес. Или пък други, които вечно да повтарят, че са от някакъв независим граждански сектор и всъщност никога от тях нищо да не зависи. Така че има 2 начина – с посредници, чрез политическите партии и пряко, по закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Специално още за Кърджали. Да, трябва ефтина енергия,
Още днес в Козлодуй има големи електролизатори за производство на водород, тук да допълня малко темата. И да кажа на колегата, който твърди, че имало ефтин газ. Ефтин газ няма. Ефтиният газ е минало. И всеки, който парадира с връзки в една или друга чужда столица, просто лъже. Дори и да се е снимал с съответния президент. Благодаря ви, господин Стоян Арабаджиев. Българската социал-демокрация, Евролевица, ние имаме идеята и изградена икономическа алтернативна стратегия, която предполага ежегодни програми за нови работни места, които да стартират дори още от следващата година, при това високо платени такива. Тези програми са обвързани както с националните ни стратегии, така и с стратегията за повишаването на доходите. Повишаването на доходите ще е основният фактор, който ще върне хората по места. Те няма как да се върнат, ако нямат доходи. Ако се върнат хората, тогава ще има нужда от възстановяването на тази инфраструктура, която в момента съществува, но е в окаяно състояние. Да, инфраструктурата пречи те да се върнат, но тя съществува. И те се връщат, но за малко. Просто да видят останалите си живи роднини. Това е причината, поради която задействайки една такава програма за икономическо развитие, хората ще започнат да се връщат. Защото това може да стане и чрез повишаване на образованието, т.е. с реформа в образованието, с технологизацията и с усъвременяването на администрацията. Защото голяма част от услугите в нашата администрация все още се извършват само на място. И хората трябва да идат до съответната община, за да си извадят един елементарен документ, което е основна пречка. Тоест модернизацията на общините е много важна също част от това. Благодаря ви. Господин Александър Суев. Адекватно здравеопазване няма как да има, докато няма адекватно заплащане на тези здравни услуги. За съжаление, в страната от доста дълъг период се наблюдава именно, ако да не е умишлена, то е една много систематична практика да няма стимулиране на здравните работници от гледна точка тяхното икономическо състояние и тяхното заплащане. Следователно, последствията са, че много хора, перспективни млади хора, които завършват медицински специалности в страната и в чужбина, или заминават за чужбина, или остават там, където са следвали. Проблема отново се завърта в един много тежък комагиосен кръг, като тръгнем от обезлюдяването, което е вследствие на липсата на препитание и икономически в определените икономически сектори, специфични за регионите или за въпросното местоположение, да стигнем до социални такива дейности, които също... Свършва ви време. Да, които също отсъстват. Ние трябва да гледаме напред, да гледаме с сила, с вяра, че избирайки правилно на тези избори, може да се подобри положението. Благодаря ви. Предлагам да преминем към заключителни думи, тъй като времето напредва. Госпожо Белянова, първо ви имате думата. Аз ще завърша с това, че всичко зависи от нас, от всеки един от нас. Ние от гражданската квота на Изправи се България, майките от Националната гражданска инициатива, Системата ни убива, сме хора с каузи и ще продължим да ги отстояваме, ако получим доверието на всеки един български гражданин. За нас няма разделение на хората по вяра, религия, политически убеждения, култура, език. Това, което за нас е важно, да бъдем подкрепени от хора, които са били мачкани от тази система, били унижавани и не искат
това повече да продължава. Вярваме, че заедно можем да разрушим системата и тя наистина трябва да бъде разрушена, за да има бъдеще за нашите деца тук, в тяхната държава, защото те имат право на България. Подкрепете ни с бюлетина номер 17 и Изправи се България. Благодаря ви, господин Атанас Спанчев. Искам да процитирам господин Неделчев. Ефтин газ има и това е видно от договорите, които сключи Виктор Орбан за Унгария, Ердоган за Турция, Вучич за Сърбия и това всеки може да го провери, на какви цени ние купуваме газ през цени през борсата и какви цени е осигуряване за тия трите държави и не само за тях. Сега, защо българският избирател трябва да гласува с бюлетина номер 29 за русофили за възраждане на Отечеството? Както вече споменахме, незабавно подписване на дългосрочен договор с Русия за в пъти по-евтин природен газ. Пълен неутралитет на България по отношение на военния конфликт в Украина. Приоритетно възстановяване на икономическите и културни връзки с Русия. Отказ на България от враждебни действия спрямо други страни, включително в рамките на ЕС и НАТО. Вън на чуждите военни от България. Силно участие на държавата в икономиката на страната. Изграждане на мощна българска ядрена енергетика. Решаване на демографските проблеми. Основен приоритет на България. Специални грижи за българската диаспора в чужбина. Референдуми по всички съдбоносни за отечеството въпроси. Гласувайте с бюлетина номер 29. Благодаря ви. Господин Георги Георгиев. Благодаря ви. Искам да се обърна към всички българи в държавата, не само в област Кърджали, че ако желаят да имат политици, които мислят за хората, които отстояват националния ни интерес и които отстояват позициите на България не само тук, но и в чужбина, които могат да го направят това нещо, трябва да гласуват на 2 октомври с бюлетина номер 14, защото е време за възраждане на България. Благодаря. Благодаря ви. Господин Георги Неделчев. На тези избори хората в Кърджали, района, региона, областта, цялата страна, най-после могат да гласуват за себе си, за доброто, което носят в себе си, с номер 2 на 2 октомври, списъка на участниците. Това е Българския съюз за директна демокрация. Те могат да гласуват за своята лична свобода, за правото си да взимат решения, а не да бъдат унижавани, като им бива казвано, че те не са способни да правят това. Да подобрят самостоятелно своя живот и в единение със своите съграждани, колеги, приятели. Всичко това стои върху националния суверенитет, без който пряко гражданско участие е невъзможно. Говорим за това да се спре обезлюдяването, хората да останат там, където са се родили, да се развиват, но в една много по-добра среда за живот, със справедливост, чрез истинска реформа в съдебната система, бърз съдебен процес и пряк избор на главния инспектор на съдебната власт. Сега може да се гласува с номер 2, за по-добро развитие на България, за лична и национална свобода на милото ни отечество. Благодаря ви. Господин Стоян Арабаджиев. На 2 октомври можете да гласувате с номер 26 от интегралната бюлетина, ако желаете да се задействат всички планове за повишаване на доходите на българите, за едно намаляване на корупцията и задействане на всички механизми за по-чиста и справедлива България. Благодаря ви. 26. Благодаря ви. Понеже има остатъчно време, оставащо време, съгласни ли сте да дадем минута време на господин Суев за заключителни думи, тъй като той си го изразходва, но трябва да ви попитам дали сте съгласни? Моля? Давай да нас зададете. Дайте моите. На мен са ми останали една минута и 11 секунди. Дайте ги. Не е справедливо, видиче. Добре, благодаря ви.
Господин Суев, заключителни думи. На българското общество в настоящата ситуация най-малко са му нужни още по-голямо израждане и необолшевизъм. Затова гласувайте за Български национален съюз с номер 16, за да има България и българско общество и в бъдеще. Благодаря ви. Уважаеми слушатели, желаете ли да кажете още нещо? Не, време е да си ги взема аз. Да, разбира се. Още 30 или колко са? Не, наистина, нека спрем тук. Благодарим. Благодарим за поканата, за диалога и се надяваме да ни поканите отново. Благодаря ви за участието, тъй като времето беше достатъчно. Преминахме към заключителни думи. Оставащото време, ако желая някой да го използва, моля, сега е момента. Добре, господин Панчев, имате 30. Гласувайте с бюлетина 29 за русофили, за възраждане на отечеството, за България и с Русия в сърцето. Още 28 секунди имате. Имате ли нужда да кажете още нещо? Ние сме с номер, който е последен, но мисля, че последните ще станат първи. Така че пак ви призовавам, гласувайте с бюлетина номер 29. Благодаря ви. Още оставащо време има господин Георги Неделчев. 12 секунди. Разбира се. Заповядайте. Призвавам всички да гласуват с номер 2 от хората за хората. Времето наистина дойде за истинска смяна на системата. Благодаря ви. С това, уважаеми слушатели, това беше безплатният предизборен диспут с участието на представители на регистрираните политически партии, коалиции и инициативни комитети за парламентарните избори на 2 октомври. Диспутът се проведе в Дома на културата в Кърджали. Предаването реализирахме Илия Ташев, Маргарита Мандражиева, Васил Тодоров, Ангел Чевдаров, Мартина Дякова и аз, Илияна Типова. Желаем ви страхотен ден, уважаеми слушатели!